В седмицата след Възкресение Христово, когато духовната светлина и надежда са особено силни, срещата е с една вдъхновяваща личност. Величкият епископ Сионий, игумен на Бачковския манастир. Само за няколко години, откакто е начало на светата обител, успя да я преобрази. Ще чуете как избира не пътя на бижутер, а на духовник. Как един човек близо до Бога преминава през казармата. Потапяме се в битието, но и в духовния свят на епископ Сионий. Духовниците не са хора, които обичат да говорят за себе си, да се изтъкват. Но искам и се да ви върна в онези първите години, да разкажете какъв беше вашият първи досек с християнството, осъзнатият досек. Аз съм от традиционно българско семейство на хора занаятчии. Моите родители са бижутери. До голяма степен те бяха далеч от държавната машина в онези атеистични години. Имаха една по-голяма самостоятелност. Не бяха в тази машина на смилянето на всички традиции и устои на българския народ. И бидейки в такава позиция, те бяха традиционно семейство, които много държаха на християнските ценности, на християнските празници, които в онези години трудно можеха да се устояват. Моите предци, бабите ми, дядовците ми също бяха вярващи хора. В семейството ми има и свещенослужители, които са служили с голяма ревност, още в турско време и вече в освободена България. В семейството ми има и много от старите учители, имам пред от килийните училища, които са дали огромни резултати на българската просветна нива. Казахте, че родителите ви са били занаятчии и златари. От това ли идва вашия усет към красивото, вашия стремеж да съграждате? Не мога да кажа точно, но аз винаги съм се занимавал с тяхната работа, доколкото съм имал способности в младежка възраст, но винаги съм работил заедно с тях. Бижутерията, златарството, знаете, че е хармоничен занаят и той разтваря чувствата на хората към красивото, към завършеното, към съвършено постигане на дадено произведение. Към това винаги съм се стремял, когато правя нещо. Не знам колко ми се получава. Искам, когато се ремонтира нещо, то да е до край направено. Много се възмущавам, даже се осъждам някой път, но не мога да скрия това възмущение. Например, направен един хубав път, с градинки от двете страни, засадени са дървета, храсти. На следващата година всички те са изсъхнали. Защо? Защото не ги поливат. Платени са веднъж, посадени са, те не ги поливат. А как биха ги поливали? Ако бяха направили една обикновена поливна система, която не струва кой знае какво, която струва нищо в сравнение с другото. Или една сграда, току-що ремонтирана, на последващата година започва да се руши, да й пада мазилка, прозорец се счупва, штора се счупва и това нещо се изоставя ето така във времето. А колко десетки сгради стоят в руини, а колко красиви места от България стоят занемарени, ето това нещо на мен не ми дава спокойствие. Аз искам нашата родина да бъде благоукрасена, да бъде достойно място за живот и хората да се радват на родината си, а и тези, които идват от чужбина, да казват колко хубава е България. Защото ние сме честити. Бог ни е дал едно от най-хубавите места в света. И по природа, и по климат, и по многообразие. Ние имаме наистина една прекрасна родина, за която трябва да се трудим, да я благоукрасяваме, да я запазваме, да я щадим. Всички тези неща аз ги преживявам много. И когато видя нещо негативно, се натъжавам. Но и напротив, пък, когато видя нещо хубаво направено, веднага душата ми се радва. Казахте, че когато видите такива неща се натъжавате. Това ли е единственото нещо, което може да ви натъжи? Ние като духовници имаме голямо упование в Бога. Така че тъгата не е нещо насъщно или дори да има, тя бързо преминава. Но всеки човек има в сърцето си такива моменти, когато се натъжава. Мене не само хармонията нарушена или повредена ме натъжава, когато виждам нещо направено и изоставено, но и много други неща. Например, грозни
и недостойни отношения между хора, между семейства, между родители към деца или обратното, или съпрузи, или отношение към възрастни хора от семейството негативно. Това също ме натъжава много. И веднага прибягвам към молитва и към упование в Бога. И молитва, която да е и за мене, и за тези хора, които по някакъв начин страдат или са били потиснати. И разбира се, най-голямата мъка, която е на целия свят, не само на мен, това са тези войни, които напоследък виждаме. Това са едни много страшни братоубийствени войни. Моля се постоянно и призовавам всички към молитва за мир, за единение, противопоставяне, което струваше безброй непрежалими човешки животи. Нещо, което никога не трябва да се случва. Ето, пред очите ни се случва и ние сме свидетели на него. Каин, който уби Авел, първото братоубийство, което сега го виждаме в огромен размер. Всеки един от нас е призован да прави мир у дома си, в града си, в общността си, държавата си. Вие сте много дълбоко свързан с природата. Дори и тук в Бачковския манастир имате растения, които носите от различни места по света. Разкажете малко повече за тях, а пък и кажете и кое е вашето място в природата, на което обичате да ходите често. Природата на България е много величествена и много разнообразна. Ние имаме в нашата родина прекрасните места на планините, на морето, на равнините, на най-острите върхове, на най-ниските места. Навсякъде има нещо красиво и хубаво. И разбира се, растителността в България е многообразна и красива, но ние имаме традиция в православните манастири да събираме по-екзотични и ценни дървесни растителни видове. И произлиза от там, че манастира със своята битност трябва да напомня за рая. Няма по-силно въздействие от това на цветята и на природата да говорят за рая. Затова именно и още от първите дни на монашеството монасите са отивали на молитва в природата. Първите монаси, които са живяли в Египет, са отивали в пустинни места, където в тишината на пустинята, в голямо съзерцание са общували молитвено с Бога. По-късно монасите и сихасти също започват да посещават природни места. Ние знаем за свети Иван Рилски, който се е молил на една висока скала сред прекрасната и чутовна Рила планина. Знаем за свети патриарх Евтимий, който тук в Бачковския манастир е имал своето място на молитва сред природата. А кое е вашето място сред природата? Моето място е Кловията, където е била скрита дълги години чудотворната икона след османското нашествие, и мястото, където тя е открита от едно пастирче на име Ангел, който по-късно става монах в Светата обител и става игумен на манастира под името Ангеларий. И той построява на Кловията църква, където ангела му се явил и му е посочил къде е иконата. Това е църквата Свети Архангели, наблизо която реставрирате. Която реставрираме. Наблизо е и аязмото, което е бликнало в момента, в който е намерена иконата. Така че цялото това място е едно свещено място. От тези три основни духовни постройки, а ако погледнем нагоре в скалния масив, там ще видим десетки скални килии и малки скални църквички, където монасите са живяли преди да бъде обособен манастира на това място, на което е сега в 11 век. Преди това манастира е бил в тази местност, която се нарича Петрицион или скалите. До много късно след това е имало някои пустиножители, които са живяли. Има хубав път до Кловията, има прекрасни богоозарени места, където се чувства чистотата на българската природа, защото целият този район е един резерват и природата се развива в нейната красота, която Бог я благословил. Има много посетители там, но през седмицата са малко хората и който иска да се помоли на тези свещени места, му препоръчвам да дойде през седмицата, когато мястото е по-тихо, по-спокойно и молитвата му ще върви
бодро и богоузрено. Някак естествено изглежда, че поемате по духовния път. Моето влизане в семинарията не беше нещо чудно, но повече беше свързано с личното ми желание да се обогатя с духовно познание. След като отслужих военната си служба, която беше задължителна в тези години, служихме по 2 години и половина, се записах в семинарията да науча повече за вярата. Първоначално нямах намерение да ставам монах, дори и за свещеник трудно съм си представил себе си, но Бог изправи на пътя ми много изрядни духовници, които ме вдъхновиха за това служение. Моят духовен наставник, видинския митрополит Дометиян, царство му небесно, нашия ректор в семинарията, по-настоящен плевенски митрополит Игнатий, блаженно починалия доростолски митрополит Иларион, вярата ми се усили след запознанството ми с тези духовни хора и други, разбира се, които не споменах, но нека Бог да ги спомене и вечна да бъде паметта им. Просто поисках това нещо да бъде моя живот, едно служение на вярата, едно служение на хората и тогава си дадох обещание никой човек да не връщам, който иска да поговори за вярата или по какъвто и да е друг повод. Опитвам се да спазвам този си обет, въпреки че виждате в последно време хората се увеличават, които посещават храмовете, манастирите, което е радостно, което говори за духовно обновление на нашия народ след тези дълги години на изпитание. С Божия помощ укрепването на вярата у народа ще даде укрепване на цялата ни нация. Защото когато вярата е силна у народа, тогава и държавата е силна, тогава и моралните принципи са непреходни и цялото общество върви в един духовно осмислен път. Вие сте бил духовен още от самото начало като човек. Как една военна служба, отбиването й, се отразява върху една такава душа? Искам да ви кажа, че се отразява много добре, защото в казармата има ред, а също има ред и в манастира, и в църквата. Казармения ред на мен не ми се стори тежък, защото по принцип обичам реда. И съм запазил много хубави спомени от тези години и от командирите си, и от началниците си, и от тези приятели, с които мнозина от тях и до ден днешен сме приятели, с които сме били съвойници и имам много хубави и духовно зареждащи спомени. Разкажете някой от тях. На едно от ученията бяхме отишли 12 човека под разпореждането на офицер и храната, която беше определена, едва достигаше за 5 от нас. Един от моите съвойници, Здравко, каза: храната не стига, но ние ще я разделим на всеки да има по-равно. Този спомен ми е останал като спомен за едно братолюбие, за една грижа към ближния, за едно внимание към останалите. А през целия ни престой в армията имаше много такива случаи, което говореше за добрия дух, който царуваше по това време между нас като деца още, откъснали се от семействата си за първи път, но ето, че тези деца, израствайки, показват видяното и наученото от своите родители. В Свещеното писание е написано много интересно за Пречистата Богородица. Христос казва: каквото ви каже, сторете. Това е при първото чудо на Христос, когато претворява водата в вино на сватбата в Кана Галилейска, където е щело да се провали сватбеното тържество поради липса на вино, свършване на почерпката, и Христос извършва първото си чудо. Мисълта ми беше, че каквото поиска майката от детето си, то не може да не бъде изпълнено. И обратното. Затова молитвеното предстояние на Пречистата Богородица пред Христос е огромно, защото тя е Неговата майка и когато тя се моли на Христос за нас, молитвите са винаги чути и молитвите винаги са пред Бога благоприятно приети, защото майката има това дразновение да се моли на своя син и да изпроси от него и за нас, нейните деца, благословение. Познава ли се деня от утрото? Не винаги. Времето сутринта
Сутринта може да е едно, след обед да е друго. Така и с деня. Но, какъвто и да е момента, сутрин, вечер, след обед, да не забравяме, че с нас е Бог. И Той ни обича и закриля. А коя е частта от деня, която най-много харесвате? Утрото. Защо? Защото виждаме слънцето, виждаме светлината. Когато слънцето изгрее, то ни дава и светлина, и топлина, и радост, и чувство на благодарност към Бога, който е творец на целия всемир. Разбира се, и луната има своята красота, със своята по-хладна светлина, но слънцето е образа, който най-много ни дава щастие. Кой е аромата на детството ви? Златарското ателие.